Варна, магазин Марин. Днес ще разпечатаме един риб Dive Master 450, поредната лодка, която разпечатаме в нашия шоурум. И започваме. Продължаваме. Лодката е оборудвана с странична конзола и с плотка седалка. Сега продължаваме с разопаковането на конзолата. Ето е конзолата с готов електрически панел за обслужване. Тук се вързва помпата за изпомпване на трюмната вода. Тук могат да се сложат навигационни светлини, топова светлина, сонар и така нататък. Вече е въпрос на избор. Конзолата може да се обслужва отпред. Може да се види от задната конзолата. Продължаваме с разопаковането на седалките. Ето така изглежда плоската седалка. В отворено положение. Тук има достатъчно място за багаж. При оборудването на лодката, евентуално тук може да се сложи или акумулатор, или евентуално резервоар. По този начин се затваря седалката. Има си тук стойка. Има си запалка. Предната седалка, облегалката се сваля така. Това представлява плоската седалка. Продължаваме. Сега ще напомпим лодката да доби нормален вид, след което ще поставим конзолата, пилотската седалка и ще направим един обзор. Ще ви разкажа какво е произведение на лодката, какви са детайлите. Започваме.
Здравейте отново. Ето така изглежда вече готова надута лодката. Както казахме, моделчето е Dive Master 450. В момента това е отворения модел на лодката, като след малко ще сложим конзолата и пилотската седалка. Може да видите, лодката е с 5 секции. 1, 2, 3, 2 секции отзади 5. И искам специално да обърна внимание, там се случва да видите колко е дебел корпуса. Обърнете внимание каква е дебелината на пода на лодката. Това тук е електрическата инсталация, която е готова изкарана и ще се вържи директно към конзолата. Лодката едва се продава готова в този си вид с конзолата, с пилотската седалка, с електрическата инсталация. Сега пристъпваме към поставянето на конзолата и на пилотската седалка. Ето така изглежда вече готовата лодка, комплектована. Надули сме, поставили сме конзолата, поставили сме пилотската седалка. Изработката е изключително качествена. Може да видите лентите как са направени. Тук има в момента малко намачкано по плътта. Това е така, защото лодката е била сгъната. Сега като постои лодката надута, след известно време това всичко ще се изпълни и ще стане перфектно. Виждате, лодката идва с залепена стъпка, с ромка за въжето, кнех, на който може да се вържи. Другото, което е хубаво да се каже за лодката, е, че всички детайли по лодката са произведени от европейски производители. Балоните са изработка на фирмата Valmes Германия, един от лидерите в производство на ПВЦ материал. Клапаните са производство на фирмата Leifi от Испания. Меките части са производство на испанската Sprouting. Ролбара, кнехтовете са на Осколати Италия. Самата лодка изглежда по този начин за употреба. Тук се монтира штурвала. Отстрани самата конзола е направена за щамбайн страничен монтаж. Горе може да се сложи сонар. Отзади има изкарани ревизии за комуникациите. Ето ревизията. Всички комуникации минават под дъното. В долното дъно има монтирана помпа за изпомпване на струмна вода, която е електрическа, управлява се от панела. Тук завършваме обзора на нашата лодка. Казахме, модела е Dive Master 450, оборудвана с странична конзола, пилотска седалка. Дължината на лодката е 4,50, обща дължина, ширината е обща ширина 2,50, дебелината на балона 50 см, максималната мощност на двигател, която може да се постави на тази лодка е 40 конски сили, оптималната 30, което е напълно достатъчно. Производителя дава до 6 човека натоварване като пасажери. Двигателът е за дълъг бутуш, лодката е морско изпълнение. Две думи, имаме една изключително качествена лодка, изработена от качествени материали. Доста е мореходна лодката. Виждате как носа е леко приповдигнат, което позволява на лодката да стои доста добре дори в по-лошо време. В общи линии това е, което можем да кажем за този модел. Имаме наличен на склад, очакваме новия си собственик. За сега от нас чао, ние сме Магнезия Марин.